Здравейте! Защо ни потърсихте за съдействие? Разкажете за вашия случай и се представете, моля. Добър ден! Аз се казвам Теодора Ангелова, град Варна съм. Потърсих ви, защото направих пълномощно на моето дете, което е на 5 годинки и половина, да излезе с баща си в Германия за един месец. Като пълномощното го направих на 12 октомври и важи до 12 ноември. Но в последствие разбрах, че бащата няма намерение да ми връща детето. По неговите обаждания по телефона, с който комуникирам, той ми обеща два пъти, че ще си вида детето. Едва ли не за 2-3 дена да ми го доведе да го видя. Аз... Само да уточним кога замина детето, кога заминаха и кога трябваше да се върна. Пълномощното го направих на 12 октомври. Те заминаха към 14-15 октомври, докато бъде издаден задграничния паспорт на детето и пълномощното. Аз лично ходих да му издавам паспорт на това дете. Някъде този период, 15-16, те заминаха за Германия с личната си кола. Не знам номерата на колата, с варненска регистрация, понеже му е нова колата. Разбрах, че е взета от лизингова къща на изплащане. Замина с майка си, Тодорка Станева, и баща си Стоян Станев и детето. До ден днешен аз това дете ми се обещава да го видя, така и не го видях. Завела съм дело при прокурора на Варна на 7 декември. Викаха ми от трето районно, инспектор ли, следовател ли, сега не знам там какви им са позициите, Георги Атанасов. Дала съм един вид показания и до там. Не знам дали в момента се води дело, дали е почнал процесът. А какво казва бащата на детето? Какво ви казва? Защо не се връщат? Бащата на детето ми казва, че в момента нямам нужда от детето си, понеже чакам трето дете и съм бременна, да си гледам спокойния живот, да не се занимавам с глупости. Той в момента се намира при сестра си, която живее в Германия от 5-6 години, в град Сарбуркер, нещо е такова беше. Не съм ходила никога. Детето ми в момента живее в къщата на сестра му, зет му, с майка си. Баща му се прибра обратно в България. Бащата идва в България без детето, така ли? Бащата на дядото. Дядото се прибра в България. В момента той е тука. Аз говорих лично с него, той ми обеща, че ще ми го доведе детето, така и пак не го видях, че един вид дядото ще ми доведе детето. В последствие се оказа, че ме търсят много хора. Вижте, аз с бащата на детето не живея от година и няма и половина, да кажа 1-2 месеца, но в последствие разбирам, че този човек е длъжник, финансов длъжник на много физически и юридически лица. Откъде разбрахте това? От ваша източник? Хората ми потърсиха по личния ми телефон. Някои имат документи за това, някои нямат документи, че той дължи пари на физически лица. Искам да подчертая, преди да тръгне този човек за Германия с детето, той лично ми определи среща пред районния съд Варна. Аз взе големия си син, за да може да гледа братчето си, да може да се поговорим, защото ми каза, че разговор е важен и спешен. Аз седнах в съседното заведение с Димитър Станев, бащата на детето ми. Той се разрева и ми каза: Теодора, трябва да замина от България. В момента мога да замина през страна, която е в Германия. Трябва да замина, защото се предснявам за отвличането на детето. И той ми каза, че дължи на някакви хора, така и не ми каза кои са тези хора, 90 000 лева. Няма откъде да ги изкара, няма откъде да ги даде. И се предснява за собственото си дете да не бъде отвлечено от градината. Тишо, това ли не, за това е тръгнал. А братчето, той баща ли е на по-голямото дете? Тоест, общото ви дете е това, което е в Германия. Първия брак, имах брак с баща му, имам развод. Тихомир си от втория ми мъж. Искам да направя, да апелирам това съобщение към министър-председателя Бойко Борисов.
към прокурора Цацаров. Да, да, то е нормално. А какво казва вашия адвокат досега? Нямам адвокат. Все още се консултира. Вчера излязох от адвокатската кантора. Ми даде един адвокат. При първия срещнах, отидох. И човека ми обясни, че в момента не може да се заведе дело за правата на детето, защото бащата ни е в България. Просто чакам детето да ми се върне. А какви стъпки можете да направите, за да си го върнете? Наясно ли сте? Стъпките държавата може да ми го върне. Германските власти и българските. Това са стъпките.